Глобална система на властта и финансите. Карта на грешките. Богатство концентрирано в ръцете на малцинен, контрол над банки и корпорации. Дългови системи. Държавни и лични. Зависимост от кредитори. Спекулации, нестабилни пазари, кризи най-силно удрят бедните. Липса на глобална финансова прозрачност. Възможности за укриване и корупция. Политика. Корумпирани елити. Решения в полза на богатите. Липса на прозрачност и отчетност. Гражданите нямат контрол! Централизация на властта. Малки групи диктуват световни политики. Поляризация! Поляризация, конфликти и социално разделение. Глобални. Глобални корпорации, финансови институции, влияние върху закони и медии. Международни организации. Понякога приоритет на интереси на богатите държави. Контрол върху информацията и технологиите, манипулация и социално неравенство. Чек отнесени ефекти. Неравенство и бедност, ограничен достъп до здравеопазване и образование. Екологична деградация, решение за краткосрочна печалба вместо устойчивост. Социална. Фрагментация, конфликти, миграции, поляризация, цикълна зависимост. Бедните стават по-бедни, богатите по-богати. По-багите. Преплетени грешки. Преплетени грешки. Финансово влияние, политически решения, властови контрол на обществени проблеми. Да! Недостатък на прозрачност, корупция, неправомерни ресурси. Социал